И здравейте хора, в днешното видео бия Унгария на Евро 2024 11-0 и плъзгах топката като живото вижте. Много лесно. Айде 12. Ако искате да продължа, абониране с камбанката, лайк, шер, енд и комент. Коментирайте хаштаг Унгария е най-слабата държава по футбол. Ако изключиме България, естествено. Христо Стоичков е аут. Левски, кой знае, ако се проведе на някое европейско първенство, какво ли ще прави. Така че... Айде! Чао от мен, това беше най-короткото видео в моя канал.